Where did Captain America learn how to steal a car? Hey! Captain! Are you okay? Hold it! Гацо, Гошу, Сашко бит, господин директоре, парите, за да си оправим нощите и дните. Господин директоре, гъсти годи, ако са в евро, да са по 500. Синджире, сиде, козата ги нема. Не там, бач се препи, мани се от оградата. Бегу там, мачи се от качанката. А, маму! Нашия директор се казва A nice stick. Пашка рабията кафе. Stick. Глава за бизнес, тело за грех. Западни фирми, бандирато страх. Има си сметки в Швейцария. Каракули от Бавария. Хем си е умен, ти хорав. Нека е само шизка. Господин директоре, парите, за да си оправим нощите и дните. Господин директоре, къси годи, ако са в евро, да са по 500. Ще бия с Маркуча в баранята и няма ти дам да реш. Мани се там от този преняк! Бей от там! Бей ти спод накти си дам! Нашия директор се казва Башка рабията кафе. Хем елегантен и с много финес. В Монако постоянен адрес. И с материала е много напред. Синьото пие без никакъв лед. Хем си е умен, пък и корав. Нека е само живиш. Господин директоре, ако съм накален, в плевове пак си идеален. We know each other. Friends from work. Hey, Banner. No Banner on the hall. Господин директоре, ако съм нахален, в плевове пак си идеален. Господин директоре, до Амина, що мечил си доларе, да са по стотина. I'm Captain America, whether you're a student or a soldier. There's one thing that will always give you an edge. A hot bitch. Nazi Germany.